Винаги препоръчваме да натискате този бутон преди стартиране на автомобила. Изключването на тази функция ще ви спести от бъдещи скъпи ремонти в автосервизите. Най-голямо износване на вашия двигател става, когато стартирате автомобила. Всеки път, когато гасите автомобила, маслото се отпуска към картера и процесът се повтаря отново. От 1974 година автомобилите са оборудвани с функцията старт-стоп, която гаси двигателя, когато натиснете спирачката и автомобилът спира на място. Производителите твърдят, че старт-стоп повишава икономията на гориво и помага на автомобилите да бъдат по-екологични. Въпреки че напълното изключване на тази функция не е възможно, има начин да я изключите. Всичко, което трябва да направите, е да натиснете малкото бутонче с надпис I Stop Off. Натискането на бутона означава, че двигателят няма да се изключи при спиране на автомобила. Когато индикаторът I-Stop на таблото светне, това означава, че системата е изключена. Всеки път, когато гасите автомобила и след това го стартирате отново, трябва да натиснете този бутон. Просто си създайте този навик. Качествено обслужване на автомобила.